И здравейте хора, аз съм Анката и добре дошли в едно ново видео, в което днеска ще играем на Stumble Guys. Днеска може да се опитам да мина Stumble PV, но обаче първо ще започвам с това и нека започваме, защото се бавим. Няма да ви губя времето, просто и за първо лайкнете, сабскрайбнете, моля. И за шортовете благодаря, че гледате, голяма подкрепа давате. Благодаря. Благодаря, човек. И игричка, как ще кажеш, за да почваме днеска? Как ще кажеш? А така. Да започнем, ние се... Нали... Баба, какъв е този балон? Кой е този покемон, Покемон. Майк. Аре, ма ще бритуйлет. Гледай го. Айде, патеките. Нека отиваме към втория рунд просто. Баба! Ето го е втория рунд. Хо, драги мили господине, няма да ме убие. Той няма да ме убие. Значи, въпреки че никой не ми даде да му стъпа на глава. Ето, разбира се, но ясно. Майката тук мисля, че има някакво по-голямо. Искам да се буска. Скочи ти. Мамо, мой карак да иба. Само човек. Разбираме се да умре. Добре, покемон умря. Хайде, отиваме към третия рунд. Да започваме рунда. Паткото с много люд. Да, там мой ще го направиш гича. Игра пред си играта, рад. Добре, аз не разбирам каква тази игра не иска. Айде, па майка ти. И както казах, сега ще играем на Stumble Up Easy. Между другото съм минал Stumble Up Easy вече 30 пъти хората. Ма сега да ни говори врат, защото да правя бая грешки са. Тия 30 пъти врат, не съм ги правил много бързо врат като някаква стрела са. То е много ясно, че може да умрат 3000 пъти врат, ама да не го направя. И мале, ако някой да направи той мъж ще го отфишира и отфинишира мата. Един ще му... хора, ако не сте се абонирали, ще влага в вашите къща, ще стане много лошо от вас. Нали знаете? Добре, ти не знам какво се го разкочи, аз съм бог. Майка. Аз съм некъв бог. Нито е не умиране, ще броим умиранията. Така, мой пич. Извиняй, но хорат много бас. Пара-па-па, чик-ча, махай се от мене. Ти няма мути,
брат, викнах се да не... О, няма такъв. Сега още нито не. Ще се запомня. Но тук мога да се прецакам. За това говорих, защото... Брат, не ми пука, той са бори за едно умиране. Не ми пука. Не ми пука. Здрасти. Тук се прецакаш, ще си пика. Пипах! Нали да деца слага в телефона зарядната урад да се чеша малко ръката урад. Просто никакъв не. Да, брат, определено не успях, брат. И сега 3 минути чакам да падна. Благодаря. Тук може да фиксим. Отколкото, нали, да. Е така, брат, аз не знам кой ще ми подява, нали, и така, брат. Това е по-бързо. Сега 2 умирания, не знам. Майка ти, дай бе. Не, сори, брат, ти не се бриза. Умирана, брат. Виж си игра. Ти покемон ли си, бе? Защо пак има покемони, бе? Тая игра, брат, има пак някакви покемони. Абе, тя самата игра си е покемон, какво да ви кажа? Тя си е някаква покемон, бе. Да, ти си по-бърз от мене, бе, пич. Какво искаш друго? Абе, ти толкова бърза, бе. Толкова по-бърз от мене, даже и като... Но не брави, да скачам тук. Сега само напред, пич. Не ми каза съм, майка ти и камера, бе. Здрасти, покемон отново. Тук можете да правите... майка. Майка ти, покемон. Главичка мръсна и гадна ми излива. Сега 2 умирания. Баба! Той е как оцеля! Мамка ти... С играта няма се разбирам. Тая игра нещо иска да ми обясни. Добре, игра, кажете ми, какво е това? Само ли? Определено не знам защо така направих. Напред, бат се, Томи, айде! Кого? Игра вземи, че ме гръмни. Игра вземи, че ме гръмни. Игра вземи, че ме гръмни. Брат, там е било 14-та. Нали, 14-та позиция, брат. Сега съм първи, втори. Сега ще стана и трети. Да, трети ще стана ли четвърти? Ето това. Тази Янка, бе. Дали преди... Ох, майка. Дали преди тази Янка нямаше. Добре, странна е. Това водим там. Не, брат, тук ще се мина по стандартния път. Не знам какво правя, аз не знам колко правя с живота си. Тук ще мина като най-нормалните хора. Аз съм че да не нормални.
Защо на видеята съм толкова брат, а пък зад кадър, брат, съм толкова силен, брат, че една боболечка не може да ме мине по рекорд. Значи, игра не знам какво мисля, брат. По-добре ли играя или просто ме е срам от хората, брат, не знам. Стигнахме и до тази малко страничка. Колко мирани има? 4 май вече станаха, не знам. Да, моля ви се, брат, това няма да се бриса. Играта си измислят директно, айде, брат. Много път съм ги виждал тея, брат, като винаги героя просто си казва, не, брат, аз няма да скоча. Брат, защо, бе? Брат, на телефона трябва да си ама точно процедурата да се показва на стрелката нагоре, там трябва да натискате. А не другаде, където е ограден, нали, това. И натисни, бе! Майка! Тук се утопи, извиняйте, много хора, ма не са. Как да не трябва. За момента съм първи, но мога да са... Не втори. А брат... Опа, здрасти, моето момченци! 7, 8, 10, 11, 12, първи. Хо-хо-хо. Да го иба в ръбчето. Ох, майка ти! Умиста, бе! Това е най-гадната част. Брат, тук са го направили да... И нямах проблем този път. Обаче... Даже... Ще го фейскъп на урок. Мале, ако направя за толкова минути, врача ми е нов рекорд. Защото аз съм го минал за 17 минути, брат. Оле, сега може да го мина за по-малко. Брат, не знам как ги познавам тия посоки. Да, вече не помня. Много смешно, по принцип. И бамбата, аз съм последен. Между другото, никой друг не е последен. Да, брат, да. Благодаря, играчи. Ме нараня. Абе, мръсна долна шибана игра, да тай бав газа! Хора, не ме слушайте са. Не ме слушайте, хора, не се учите от мене. Значи ще станете пръст като мене. На работа вече ще играта са нещо. 11 и първи. Брат ми, поискам този чук, бе! Да, батко. Батко, аз тук на царвуля, батко, търпя този мангал. Майка ти чук да тай бада тут. Шата кура в колницата, майка ти. За първи път го правя, бе.
за последен. Не знам. Ех, майка ти, дай ба, свинско кюфтена, да, дай да привикна това. О, мага. What the fuck? Значи да си такова, брат. Какво значи да си самоубиец? Сам на себе си, моля. Видео си... Ничего не направих. Ничего. Аз съм котка между другото. Ако не знаете, в училище само казвам мяу и това ми е моето враг. И приятелите ми просто бати ти си наврядно от 8 врат и първи. Една врат. Ох, май. Тако ще ми се ще щипя телефона. Аз не се радикам. Ох, майка ти. Дона дайва. Пау, пара па пау. Каракачан, майка ти дайба! Каракачански игра, каракачанска игра. За финал на това видео ще завърша на колела, за да